Само ако можеше всичко да остава в оригиналното си перфектно състояние. Това е мисията на Natural Indo – да създава антирефлексни, без отблясъци стъкла, гарантиращи чисто зрение и привлекателен естествен външен вид. Но само един непредвиден фактор може да развали дори най-безупречното постижение. Natural Indo вече се бори срещу замърсяванията и външните фактори, за да запази антирефлексните си стъкла в перфектно състояние. Прозрачно чисти и ясни. Сега Natural Indo ви представя самопочистващия се ефект. Благодарение на флуорираната молекула, повърхностният слой на покритието на стъклата не задържа веществата, които пречат на ясното и здравословно зрение. Стъклата Natural Indo са с водно и мазно отблъскващо покритие. Те защитават повърхността от полепване на частици, затрудняващи зрението. Течностите направо се плъзгат, без да оставят нито следа, а стъклата оставят чисти за по-дълго. Стъклата Natural не привличат и предотвратяват залепването на всякакви вещества върху повърхността. Изключително гладката повърхност прави почистването по-лесно и удължава живота на стъклото. С новото покритие Natural Indo стъклата не привличат прашинки, така те остават чисти за по-дълго време. Тези външни фактори вече не са проблем. Стъклата остават по-чисти, осигурявайки по-ясно зрение през целия ден и доживотно здраве за вашите очи. Natural Indo – самопочистващи се стъкла.